Здравейте от мен, Петър Петров, специализиран GSM сервис град Варна, магазин ПП Мобиле град Варна. Намираме се на улица Драгоман номер 27. При нас може да откриете голямо разнообразие от аксесуари за мобилни телефони, зарядни, кабели, адаптери, пауърбанки и всичко, каквото се сетите. Разполагаме и със специализиран GSM сервис. Отремонтираме всякакви повреди, включително на мокрен телефон, подмяна на слушалка, микрофони, батерии, диагностика, софтуерни проблеми. Разполагаме и с машина, на която изработваме нашите протектори, няколко вида, разбира се. Така че ако имате нужда от каквото и да е било свързано с нашите услуги, не се колебайте да ни потърсите, очакваме ви с усмивка. Благодарим ви за вниманието, бъдете живи и здрави!